Се е било да няма трафик, ама па такава пустош, такова чудо, да го видя, да пробвам да отнема огледалце, се види. А такова нещо не е било. И както и всички останали да е, така и аз основно виждам камиони. Его, два камиона напред, един далечината, един пред мен и оттатък още няколко. Ама коли няма, де ми минаха няколко коли. Е, сега тук отзад се задава една. Не ще да... Такова, ами да. Дисплей в дисплей, през камера, през дисплей, не става. Та, определено тия, не знам кои са, ама дърпат шалтера на целия свят. И ако не ви прави впечатление, се замислете, че всъщност няма никакво природно бедствие, няма наводнение, няма пожари, няма суша, няма земетресение, не е изригнал вулкан. Нищо не е станало, смисъл, нищо не е станало. Аз го коментирах и миналата седмица това с... цялата тази ситуация с този измислен вирус. Той като вирус има неговите там, да кажем, усложнения в някаква степен. Ама това, което го представят, просто не е истина. Не ме разбирайте погрешно, аз ще се повторя. Не съм нито имунолог, нито вирусолог, нито пък имам някакво такова образование лекарско. Но достатъчно мнение изчетох и достатъчно видеа изгледах или коментари на хора, на които това им е работата, и мога като според мен е средно интелигентен човек да си направя заключението, че това нещо е страшна лъжа и измама, страшна лъжа и измама. Колко пари ще се откраднат? Колко неща ще се променят? Просто си нямате на идея. Нямате си на идея. Нямате си на идея. И ако някой не ми вярва и мисли, че аз нещо не съм в час, замислете се. Твърда, че има голяма смъртност от този вирус. И в един момент така толкова много започна да им е зори да се интересуват от възрастните хора и още изобщо от застрашените групи, които са там с някакви придружаващи заболявания, че всичкото това нещо се случи именно защото, видите ли, управляващите, въобще изобщо тия, които са на власт, говоря глобално, започнаха да се интересуват от пенсионерите, от онкоболните, от диабетиците, въобще изведнъж, ама е така като с магическа пръчка почна да им такова, ще са ми мазни пръстите, не мога штракна като хората. Почна управленското съсловие да се интересува от хората, бе. Допреди две седмици не им пукаше. Ма въобще не им пукаше. Вие знаете на кого да рече са пенсионерите в България. Не че пенсионерите в останалата част на света са на някакво друго държе. Ама България е най-така, ясно се вижда за какво става въпрос. И като страна от Европейския съюз, ако бяхме примерно страна... Да, ние сме страна от третия свят, но ако бяхме някоя там южноамериканска или африканска държава, или някъде по Мала Азия, или нататъка надолу, да знам, там покрай Индия, покрай Пакистан, да знам, долу под Китай някъде, там около Виетнам, да бяхме там, иди до един. Ама ние сме, уж сме европейска държава. Да. Точно до преди две седмици на никой не му пукаше, ама на никой не му пукаше, ама грам. Колко видеа, колко клипове, колко коментари, колко снимки, за това в полукаяно състояние са пенсионерите, изведнъж трак, ей, дайте да им помогнем. И вие го вярвате, нали? До вчера са ви правили на маймуни и изведнъж ви казват, ние много ви обичаме. Нали?
Някой, който не ви харесва, или пак някой, който вие не харесвате, няма значение. И изведнъж той отсреща и да ви казва, аз много ви харесвам, аз много ви обичам, аз много мисля за вас. Ако дам пример с пушачите, голяма част от тях ще ми се разсърдат, ама отворете статистиката и вижте в световен мащаб колко хора умират от тютюнопушене. Спрели ли са го? Там 50-те или 60-те години на миналия век, как звучи вече миналия век, там някъде 1950, не знам коя, или 1960, не знам коя. Може и да бъркам годината, но в щатите е имало огромен процес във връзка с твърдението на тютюневите магнати, нали, и въобще изобщо на компаниите, че всъщност той тютюна не вреди. Тоест, цигарите не вредят, точно обратното, нали. Всъщност, да не говоря аз глупости, но имало е процес, на който самите цигарени компании, няма точно сега да се обада, след малко, самите цигарени компании са били осъдени да платят там не знам каква глоба, защото е било доказано, нали, съда, разбира се, че всъщност цигарите причиняват редица заболявания. И в момента отворете която и да е статистика и вижте, всъщност тютюнопушенето до каква смъртност води на година, въобще изобщо световен мащаб. И ако толкова много им е зор на всички, тия, които в момента са се загрижили за човечеството, ако толкова много им е зор, ще спрат това нещо, ще спрат двигателите с вътрешно горене. Достатъчно други производства има, които замърсяват, да не навлизам в някаква полемика и да се обяснявам, за да кажа аз някоя глупост. Нищо такова не се прави обаче. Нищо такова не се прави. Това, което се прави с този измислен вирус, т.е. вируса не е измислен, пардон, с тази измислена ситуация около вируса, е единствено само за да се приберат едни огромни, огромни пари, хората да им се отнемат права и всичко да бъде изтикано в миша дупка. И точно тия, за които говорят, че има най-много зор, схемата е точно така измислена, че с тия мерки, които ги прилагат, точно тия най-бързо да умрат. Ама, дет се казва, кой съм аз, че да ми обърна някой внимание, че да ме чуе, че да се замисли. Аз съм един обикновен шофьор, нали, както се казва, един прост шофьор. Много пъти съм го казвал. Важно да имате критично мислене и да мислите със собствените си глави. Дори да не ви харесва и да не сте съгласни с това, което казвам, намерете други източници, прочетете, информирайте се. Защото заради голяма част от масата, която се обиди, аз толкова пъти го повтарям на професора, на Иво Христов, заради това, че 80% от нацията са дебили, а аз твърда, че са 99.99% такива. Та заради тия 99.99% останали е там останалата мижитурка от проценти и тя ще си отида с плявата, с едното, и той гори, и той ще отида покрай плявата. Там не сте длъжни да се съгласявате с това, което казвам, да ме приемате на 100%. Отворете, прочетете, помислете и вижте, абе, наистина ли е така, бе, мама му стара? Наистина ли до вчера оня, който викаше, абе, ба съм те газал, прави се, въобще не ме интересува, какво ще ядеш, с кого си плащаш тока, дали си на хляб и кисело мляко, дали имаш пари за лекарства, дали си болен, дали си здрав, въобще. И изведнъж някой се е загрижил. И как се грижи? Ето как се грижи. Ето как се грижи. Дърпа шалтера на планетата, на планетарно ниво. Мамата си джаса, просто мамата си джаса.